Вали, още по обяд излязохме да пием кафе на центъра и да отидат до това. До Лидъла. Ема снимай, бе. Снимай го. Що, бе, какво ти е? Напротив, преодолял е и днеска един див маршрут. Един малък Еверест. Да. Полуездачния свят. Опа! Аз викам, тук да фанем. Не, не, тук покрай язовира. Аз ще се опитам да включа камерата. Е, като ни завали, какво да си от закръчи? Е, ти да стане в една ли бъде? Ганга е много кално, да знаеш, слезем ли отдолу, трябва да се връщам обратно по... Що? Е, вчера минах от там, какво има? Но ще валя повече, човек. И какво? Значи ще минем директно през това, аз се офърляме. Аз снимам. А? Не, аз съм с на пламен обувките. А моя ден съм доктор, издиве направо по време за него. Карайте пред мене, да, да мога да ви хвана. Те къде са? Трите вола, бе.
Аз този ден го видях в фейса, че е Specialized. Кое бе? Това колело. Мисли си, че е крос, тъй като ги правят, вече се бели. И що стърти така? Така му е за бак, спортен. Така му е за бак? Да. Това има превърсти, че го чуваш отзад. Че го чуваш отзад, да, да. Много, много. Това майче му е най-добре. Това колко пари излези? Относително. А? Относително. Не, без голо ме интересува, голо. И ми ново струва около 3000 евро. Карбон ли е това? Карбон, да. А? Карбон, да. Ще ми яде, какво се направи едно кръкче? Ще дам, ама като стигнем, защото аз не мога карам други колелятски обувки. Не, не, е тук, докато починем, някъде да починем, да, да. Не мога да караш вече други, а? Не, с обувките ми се заключват за това. Аааа! Не, с такива педали са. Еее, бахнал! Не, че ти към мъя си и там това хове, бе, дах ли го ставиш? А? Е, това. Ти има си бирате върхим педалите, че не е върхим педалите. Да, ти ще не върхим педалите, мадам. Да, ще има си. За шапка ли си правиш с нас? Аз си мастен, се забираш. А нещо друго може ли да правим, докато се возим? Ами, задължително е нещо да се усмихваме. Защото аз не пия бира, нещо, някаква друга идея да ми кажеш. Какво мога да правя, докато да. Освен да въртиш педалите,